Здравейте, приятели! Вие сте с поредния брой на предаването Фотосесия. Намираме се във Варна, където екипа и момичетата се чувстват прекрасно. Днес любезните ни домакини от Гран Хотел Варна са предоставили басейнът, където нашия фотограф Юлиан ще направи уникална подводна фотосесия. Коя ли от участничките ще влезе във водата? Събрахме всички, за да обясним сценария. Ще направим сесия под вода. Това изисква общо взето доста висока концентрация от вас. Нещата под водата се случват сравнително трудно, така че предварителен сценарий не може да бъде направен. Импровизира се в момента, можем да подготвим неща, които ще бъдат заснети под вода, но всъщност в момента, в който модела влезе и аз видя до каква степен той може да издържа под вода и доколко може той да е спокоен във водата, можем да постигнем това, което сме решили да направим. Нямам търпение да ви покажа фотосесията на следващата ни участничка. Във водата всеки момент ще влезе Деси Бонева от Варна. Да видим!
Тук до мен е една красива русалка. Искам да кажа здравей на Дейси. Здравей. Как се чувстваш? Леко ми е студено. Но в същото време се чувствам страхотно. Не ми звучиш много задъхана. Уморително ли беше? Трудно ли беше да снимаш под вода? Да, трудничко се, честно казано. Трябва да си поемаш въздух, да се опитваш да се задържиш под водата, докато те снима фотографа. Но беше много забавно. А глътна ли много вода? Да, доста пъти. Чудесно. А видях, че имаш и помощник в сесията. Се включи мистер Менхан към фотосесията. Когато снимате двама, по-лесно ли или това затруднява нещата? Ами, не бих казала, че ги затруднява, но единственото, което е, че трябваше да се потопим в синхрон. И така. И ако тръгнеш да се давиш, има кой да те спаси. От тази гледна точка, да. Благодаря ти много. Отивай на топ. Мерси. Страхотно! Юлиан обеща още такива красиви фотосесии. А сега нека ви представя нашия специален гост. Красимир Недялков, който е дизайнер на уникални неща. Здравей, Краси! Здравей, Силвия! Разкажи ни нещо повече за нещата, които правиш. Първо искам да ми позволиш да ти направя един комплимент. Позволявам. Изглеждаш страхотно. Благодаря. Ами, в личен план или в професионален? Ами, в личен план, може би зад кадър ще те попитам, но сега ми интересува професионално. Значи, в професионален план се занимавам с мода от много години. Аз самия не знам вече от колко. Модни ревюта, правя колекции. В момента съм поканен тук на това предаване, фотосесия, което стартира, като гост, където да облека две от момичетата за фотосесия. И това ми доставя голямо удоволствие. Все пак ние сме избрали доста красиви модели и в твоите красиви тоалети всичко ще изглежда съвършено. Сега предстои да видите нещо наистина уникално. Моделите на Краси Недялков, облечени в модели, които ние сме хванали.
Гледай към фотографите. Окей. Да, точно така. Страната. Искам малко да изкривя на една страна. Да, точно така. Стой. Така. Да започваме фотосесията. Представям ви следващата ни участничка. Тя се казва Биляна и от Варна. Гледайте. Добре. Ето такова нещо. Сега. Добре. Още един път го правим. Седен кадър. Вечерята е сервирана, дами и господа. Тя е хищна, тя е секси. До мен е Биляна на 17 години. Нямам думи за фотосесията, която току-що направи, затова ще я помоля тя да ни разкаже за какво ставаше въпрос. Ами, изключително интересна фотосесия. Нямам думи аз, както ти каза. Беше много предизвикателна. Просто наистина е така, облеклото, прическата, грима, всичко това е наистина много предизвикателно, предполагам. И аз го виждам. Искам да попитам. Значи на твоята сесия се събраха най-много зяпачи, така да се каже. Притесни ли се по някакъв начин? Имаше нещо такова. Никакъв случай не съм се притеснила, ни най-малко. Дори ставам се по-самоуверена в себе си, като намирам толкова много жадни погледи около себе си. Чудесно. Искам да те попитам, тази прическа, която не може да не задам въпрос, свързан с нея, трудно ли я направиха? Какво очакваш изобщо? Как им позволи да направят това с косата ти? Прическата ми е дело на изключителни професионалисти, наистина. Беше много дълго цялото и подготовление и даже от време на време имаше сега и болезните моменти, няма как просто без тях. Много екстравагантна и... Ефекта се вижда със сигурност. Пожелавам ти много успехи за напред, ние ще следим твоето развитие. Благодаря ти много.